here. Illegal hip hop. Express Studio. Зная как да се слея със сенките, мога да бия и на очи. Мога да страдам, да нося на тежко и същевременно да съм щастлив. Всички да гледат към кучето, чурят се пе, защо още държи за победа. Защо ръмжи, защо не спи, защо не е мишена. Наплив от целия тоя буклук в квартала направи ги да се изяждат. Дроги изтрещяха, тези полета изроди раждат. Слабите вътре изгарят, здравите парят, куват се като желязо. Вдигам се, свалям се само на лоста, за да се движа класно. Всичките знаем куршума, че стига преди до паника, но има ли битка? Предпочитам да стисна токата и да се млача като шибан добита. Рапете се взеха за мафия, спокойно глупаци, не сте коза ностра. След ноза носна е позата проста, клони на поста, бандити от коза и от фейк кока се изгорява ностра. Навън трябва да си ловък, достоен боен с обигран мозък. А ти си плейбоя, без че всяка е твоя, но бягаш от боя. В клипа си само напред, но на улицата не взимаш завоя. Обичам да давам любов, да движа с моите хора, да става купона. Но ако ме предизвикаш, повярвай, ще ти наруша покоя. Те не знаят как, те не могат да вдигнат нивото. Те не знаят как да извадят тоя вид на живото. Те не знаят как, те не могат да вдигнат нивото. Те не знаят как да извадят тоя вид на живото. Квартален синдром, титаневи нервите, падал съм често, но пак съм от болните. Занаята въвлечен, ако искаш да си печен, заслужи си пагоните. Маска не слагам да пасвам на място, което е ясно, че е мираж. Тласкате това, което не се купува, не се надува, и ако нямаш кураж. Едни влизат, други падат в боя, трети се покриват, а кой ги движи? Играта кара себе си параноя, от стремеж да се оправиш идват грижи. Не дей да шаниш, аз знам финтове, мръсен трик за всеки муден враг. Не стой очуден с очи опулени, хот сос, бумеранг. Това е труден трап, то лайфстайл, не бъди опоен от вещество отпадъчно. Знае, че няма да блесне, това е шок, не е заложил достатъчно. Дал съм си времето, мислите, те не рискуват, не пасват на класата. Слагат украса на гласът с маса гримаси, лицата, но празни сърцата са. Искат мангелите, моделите в хотелите, но въпросът, щом си бандите, кой те пази от обезумелите? Illegal хип, хопа тежи да го тухат, предателите ги отсявам. Ако е дълбоко се гмуркам, ако изплувам, значи ставам. Път си проправям, ако вратите на тоя хъсъл за мен са затворени. Повярвай, правежа никога не е бил част от отбора ми. Те не знаят как, те не могат да вдигнат нивото. Те не знаят как да извадят тоя вид на живото. Те не знаят как, те не могат да вдигнат нивото. Те не знаят как да извадят тоя вид на живото.